Докато улиците на Мадрид прегряват от втората гореща вълна за лятото, испанците станаха свидетели на разгорещен дебат между двамата основни кандидати за премиер след изборите на 23 юли. Премиерът в Оставка Санчес и лидерът на опозиционната народна партия Фейхоо се прекъсваха, Наричаха се лъжци и не представиха почти никакви идеи за бъдещето. Казвам на испанците, че не съм перфектен, нито се стремя да бъда. Правил съм грешки, имах много труден мандат. Изправихме се пред пандемия, а сега и война пред вратите на Европа. Но знаете ли какво ще ви кажа, господин Фейхо? Аз съм чист политик. Консерваторът Алберто Нунес Фехо, който според социологическите проучвания би могъл да управлява само с подкрепата на крайната десница, припомни непоследователността на правителството на Санчес да търси подкрепа от крайно левите по Демос. Няма да кажа на господин Зеленски, ще му помогна военно, докато част от моята коалиция казва, че трябва да намалим разходите за отбрана и да флиртуваме с Путин. Няма да направя това. Аз съм предсказуем политик, проевропейски и проатлантически настроен и подръжник на Конституцията. Кой спечели единствения телевизионен дебат от кампанията? Анализаторите са разделени по въпроса, но повечето смятат, че Фейхо се е представил по-добре.